Не сме много доволни от този резултат, защото тотално ги надиграхме и изпуснахме поне още 2-3 чисти положения. Положителното е, че така ни вкараха гол и имаме предина за реванш. Според теб преодолим съперника си? Ми в този матч тотално се показва, че съвсем преодолим отбор. Трябва само сме концентрирани и ще ги преодолим. Смяташ ли, че очакванията всъщност бяха по-големи за по-сериозна победа и оттам дойде може би малко вашата нагласа след първия гол рано паднал? Не, просто ние си търсихме, ние си играхме нашата игра, нищо не ни е сковало или нещо такова, просто не успяхме да вкараме гол. Добре се отседяхме според мен на терена, имахме чисто положение. Преди матча се говореше за победи от почетък 5-0 днес. Това е футбол, ако може всеки път как да ги кажеш, вкараш 5 гол, вкараме 5, това е. Излезнахме само и ни вкарахме. За нашия радост е в наша полза. Фаворит ли е Литекс преди реванш? Разбира се, че е фаворит. Благодаря ти много.